за първи път пред публика показват напълно реставрираното Преславско златно съкровище от 9-10 век. То премина през куп анализи и обработки в Германия. Те доказват, че съкровището е много по-ценно, отколкото се смяташе до сега, след като възхити посетителите в Лувъра, сега отново е у дома. Повече за него от Живко Константинов. Едва ли има българин, който да не се възхищава на всички съкровища, открити по нашите земи. В Националния археологически музей можем да видим най-голямото средновековно съкровище, откривано у нас. Това е Преславското златно съкровище, уникални предмети, а как е открито то и повече за неговата любопитна история, разказваме сега. 70-те години на миналия век, при разораване на нива в местността Кастана на 3 км от дворците във Велики Преслав, селяни намират накити, не казват на никого и с кришум ги прибират. Но се разбира, както обикновено, когато става въпрос за скъпоценности, а полицията, тогава народната милиция, изземва добитите вещи от хората. На следващата година започват разкопки в полуземлянката, в чийто ъгъл се намирала каменна печка, а в нея скрито дървено съндъче, пълно с украшения от злато, перли, изумруди и кристали. По неговото укриване се свързва с превземането на Преслав от византийски император Йоан Цимисхи през 971 година. Най-вероятно тези бурни събития са принудили си собственика на съкровището да го укрие, и то далеко от дворците, в които вероятно е живял. Спасените 186 майсторски изработени предмети най-вероятно били притежание на царското семейство. Най-често предположенията се насочват към византийската принцеса, съпруга на българския цар Петър I и българска царица, разбира се, Мария. Би могло да е откраднато във времето на завладяване на столицата, би могло да бъде и военна плячка и трофей на някой български войник. Едно е сигурно. Анализите на лабораториите в Майнц доказват, че гамата от благородни метали в комбинация с смарагди и гранати показва, че съкровището е много по-ценно, отколкото се е смятало досега. Свидетелство за развитието на занаятите. Преславската керамика също е част от съкровищницата на града. Според учените е феномен, чието корени се проследяват в изкуството на Близкия изток. Една от най-богатите и бляскави находки от българското средновековие можем да видим до края на януари в Националния археологически музей. За новините на Нова, Живко Константинов.